Здравейте хора, днеска ще играем. Не, по-точно няма да играем. Ще гледаме. Това няма да гледаме. Ще гледаме едно клипче на Хари. Няма, в момента снимам. Ето Хари Боб. Абонирайте се. Не скам банката, защото не мога. Не мога да скам банката, обещам. И че бих го направил. Няма как просто. Така. Кое си избирате вие? Аз си избирам ето това чупена тракта. Здравейте, мили мои реактори, и добре дошли в едно ново видео, където днес ще реагираме на 3 кратки страшни бичета, от които първото се казва The Trunk, който е някакъв куфър, който е обладан, някакви неща в описанието. Второто е Слашър и пише, че има нещо в другата стая, което мой съм аз, не знам, проверете. А третото е Costumes и пише какво ще бъдете за Хелоуин. Аз ще бъда депресиран, не бъзгам. Но ако 10 минутки и отново трите са на Social House Films, трите видеа и всяки, на които реагираме, са долу в описанието и всяки линкове, които са ви нужни. Нека да поиграем. Нека Roblox. Много популярна игра. Явно като приемат, точно един че съм. трябва и през скенера да мина, че тогава да ме приемат. И те 2-3 дена бавят нещата. Предишния бът... облачи са. Не, облачи са. Права сваля. Не е пръскало още, ама. Как сте вие? Че водата ни спряха за 2 дена. Байли степ? Авария има някъде, авария, че е правят. При нас няма авария, при нас има режим. 2 дена имаме, 2 дена няма. Играм тази игра. Те нещата, ви команди да се обади да знаеш, бъде. Майка ми се гледа ми говорят. Към шаблибеду, ду. Гледам другите хора, там не приемат, трябва да мина през скенера. Така, брат ми. Тук ще правим пиците. Към. Нека хамбургери да варим. Към. Кое ваду? Давай. Ай, мамица ти. В момента снимам клип, мамо.